Здравейте! Това видео е за една плетка с красива текстура и добър релеф. Състои се от декоративни вертикални пътечки, от 4 бримки и една бримка за разделител. Плетката дължи красотата си на тези дълги бримки и тези центрирани лопухови свивки. Дългите бримки за удобство се изваждат от различни редове, дясната от лицевата страна, лявата от опаковата. Ще ви покажа как. Схемата е от 5 бримки и 4 реда. Броят бримки на мострата е кратен на 5, плюс една за симетрия и две крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка. И плетем една опакова разделител. Следват 4 основни бримки в лицевата част. Между втората и третата изваждаме една дълга бримка, след което изплитаме 4 лицеви. Това е схемата за този ред. Повтаряме една опакова, изваждаме дълга бримка, 4 лицеви. Една опакова, изваждаме дълга бримка, 4 лицеви. На края на плетката за симетрия имаме една опакова бримка. Втори ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и повтаряме една лицева. Между втората и третата от долния ред, там където сме извадили на предходния ред дългата бримка, отзад напред изваждаме дълга бримка. След което 4 опакови. А дългата бримка от предходния ред сваляме конеците отпред. И повтаряме. Една лицева. Изваждаме дълга бримка от долния ред между втората и третата. 4 опакови. Сваляме дългата бримка. Конеците отпред. Плетем така до края на реда. На края на реда имаме една бримка допълнителна за симетрия, която изплитаме лицево. Трети ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова, 6 лицеви. Нашите 4 основни бримки са станали 6. Опакова, 6 лицеви. Опакова, 6 лицеви. Плетем така до края на реда. На края на реда изплитаме една опакова за симетрия. Четвърти последен ред. След крайната бримка възстановяваме броя на началния брой на бримки. Плетем една лицева, една опакова. Следващите 4 от тях правим 2. Последния начин. 2 заедно лицево за предната стена с наклон дясно. И 2 заедно лицево с наклон вляво по следния начин. Сваляме първата като лицева, изплитаме втората и първата
и я връщаме върху нея. След което една опко. Това е схемата. Повтаряме. Лицева, кова. От тези четири правим две. Две заедно с наклон дясно, две заедно с наклон вляво. Опакова. И повтаряме. Лицева, опакова, две заедно с наклон дясно, две заедно с наклон вляво. Плетем така до края на ряда. На края на ряда една лицева за симетрия. Ставих ви една декоративна плетка с много детайли в текстурата си. Ще изглежда добре изплетена из тънка и с дебела прежда. Особено подходяща е за блузи, пуловери и жилетки. Горещо ви препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!